разсува! Почва да разчистиш! Сега ще изчиста! Ти дом не ми повишаваш, ма! Биха ма на работа. Миличко, нали една чашка да разпусна малко? Чашка, бе! Чините измина ги! Не. Давай, човек! Идвам. Старваченията! Защо не ставаш, бе? Извинявай. Извиняй! Преди също искам да го правиш! Веднага. Скъпа, те са твоите ли са? Ние сме на болницата ти! Много ясно, бе! И тук е станала голяма кочина! Почва да чистиш! След малко само да оправя прането. По-бързо си ме бързал! Скъпа, готов съм. Браво! Най-добрия! Сега ще ми сложиш ли една чашка да пия?